точно на този ден. Така горе-долу по това време, някои ваши колежки настоящи, бодро, с едни класьори под ръка, с пликчета, с офис такива лищата разни, се пренасяха от Иван Вазов 34 на Иван Вазов 29. Сега ние така винаги сме се гордяли с отварянето на този офис, защото това стана в един труден момент. И друг път съм казвала, тогава беше пика на финансовата и икономическата криза, тогава беше голям застой на пазара на недвижими имоти и докато другите се свиваха, ние се развивахме. Така че този офис е много важен, ние се гордеем с него. Значи през тези 3 години сме имали и трудни моменти, имали сме и хубави моменти. Много се радвам, че хубавите моменти са повече от трудните и се надявам така да бъде и занапред. Претърпяли сме много промени и в колектива, и в организацията, и в други неща. Искам да приветствам хората, които работят тук в този офис в момента, защото всички вие сте много позитивни, като хора, много добри брокери, непрекъснато стремящи се да бъдете все по-добри професионалисти. Затова и днес искам да ви пожелая да идвате с радост на работа. Пожелавам ви да се чувствате добре на работното си място. Пожелавам ви да имате успех в работата и ви пожелавам да изпълните очакванията, които фирмата има към вас. Значи бъдете един сплотен и успешен екип. Честит рожден ден, колеги, и на здраве! Сега давам думата на Деси Димитров, менеджер на този офис. Аз между другото съм си го написала, защото винаги се притеснявах в някакви такива моменти. И след това слово ми е малко трудно да кажа каквото ден, значи като започнахме от тук, бяхме 6 човека, сега сме 16. Аз много се радвам да гледам как ставаме все повече и повече. И мисля, че всички трябва да работим много упорито, за да ставаме повече и по-добри. Това е което мога да кажа. Честит рожден ден! Добре. Айде, Лена, заповядай, ти ще запалиш свещичките на топло. Аз съм пироман. Ти винаги си харесва екстремните. Как трябва да направя? Чакай да се наведе и тогава да бъде. Така. Защо ме вие наведат? Защо ме вълните? Това беше много сигурно. Разбери, запалих една. Така. Айде, е много фалшиво, някой, който може да почва. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Albert. Happy birthday to you. Айде, точно в този офис да дойдете там бързо. Лидия, Мариана, Николина, Лидия, ще ви малко много по-апарат, ето го ще замести. Веселинка, айде да си намисли. Тя изгорява. Не, нищо не. Айде. Ние сме първо на Аз съм сигурна. Всеки да си намисли нещо и на 3. 3, 4. Ура! Намислихте ли си желание? Желание бъде изделка е първ. Айде да се други офис. Все пак сме една фирма. Да, и повечето все пак. Айде! Ама и всички, всички се разбира се. Това е кой колко успел да си пожелая. Айде, Роли, ела. Айде, идвайте колежки, защото идвайки. Всичките, къде бягате? И телефона звъни. Телефона ще Айде, колеги, Иван, елате за
Там сте много далече, как ще тухнете? Ще направим от тук. Айде, всички сега да си намислиме нещо. Айде, наведете се тук. Колко сте? Роля да си 40 да. Айде. Едно, три. Трябваше две и три стигаха. Сега си режеме торта. Ама само за мен си просто. Ние да забравим. Сега се познаваме. Ти ще си ли? Умрели тук за. Сема ли знаеш? Как е работа? Еми да. На Зейнеп любимия фотоапарат. На този да, знам. Аз не буду да загрея. Аз ги проверих, видях ги много. Има ли нещо? Има ли някакво? Не накрая. Кой? Не, аз ще лично, да. Секунда, че е на клип. Кола. Знае всичко, да обичам торти, пия кола. Ето, имаме кола, сподели с колегите. Виждаш ли? Искате ли кола, сподели с колегите? Чакай, вие като реклама. Така, реклама на Кока-Кола. Кой иска от Кока-Кола, сподели с колегите? Аз искам който. В каква чаша? Зелена или синя? Ти ли? Аз съм